Картина на живо от град Пловдив. Стадионът е Локомотив, а именно едноименният отбор е домакин на Лудогорец в втори матч от полуфиналната фаза в турнира за Купата на България. Време да разберем кой ще е съперник на Ботев Пловдив в финалния двубой в Бургас на 15 май. След като Ботев спечели и на втория двубой срещу Локомотив София. По-рано днес в ефира на TV7, буквално преди минути завърши на срещата реванш там с гол на Юнес Хамза от Дуспа. Ботев спечели втората среща, общ резултат 4-1 и отбора на Станимир Стоилов вече чака своя съперник. Той ще бъде един измежду отборите на Лудогорец и Локомотив Пловдив. Тимът от Разград с шампиона на България има доста солиден аванс след първата среща. 2 чисти гола. 2-0 с изключително красиво попадение в края на първата част тогава на Ярон Луму и гол от Дуспа на Христо Златински през втората част. Все пак обаче Локомотив с опита и качеството, което показва в настоящия сезон, трудно може да бъде отписан. Единствената голяма липса днес, говорейки не за контузени и наказани футболисти, а тази на хората по трибуните. Знаете добре причината. След бруталните ексцесии на стадиона в парк Лаута по време на Пловдивското дерби, Локомотив беше наказан от комисиите във Футболния съюз да играе без публика домакинските си мачове до края на сезона, освен, разбира се, и солидната финансова глоба. Все още си личат последици, както по трибуните, така и по тревата, изобщо на всяко ниво тук, след грозните сцени. Няма какво да се връщаме назад. Един от малкото хора днес на стадиона, виждате собственика на домакините. Знаете, само служебни лица могат в подобни двубои да наблюдават срещите, а отборите са готови да се появят на терена. Калин Людмилов, рефер на този двубой, с асистенти Иван Вълчев, Антон Терзиев, четвърти съдия Георги Давидов, делегат на срещата е Владимир Николчев, а съдийски наблюдател Ичко Лозев. Виждате, че всичко е готово за това на футболистите да излезнат на терена, затова ви предлагам още веднъж да си припомним съставите на двата отбора. Те са любопитни. Започваме с този на домакините. Александър Станков имаше намерение да започне с тази четворка в защита, която в общи линии е наложена, но в последния момент се наложи една промяна, а именно излизането на капитана Александър Тунчев, който очевидно има някакъв проблем от здравословен характер, и в последния момент бе направена промяната. Сен Георгиев стартира в центъра на защитата, заедно с Ангел Грънчов. Йордан Тодоров и Ангел Йошев са крайните защитници. В халфовата линия Диего Фераресо, Аласан Дие, по фланговете Крис Гади, Спас Делев в атака, Жозеф Мендес и Мартин Камбуров. Това пък е състава на Лудогорец. В него доста промени, но това е нещо, с което вече сме свикнали. Стойчо Стоев не се притеснява от всякакви ротации. Чворович пази в защита, Минев, Витиня, Мантула и Моци. Ешпиньо и Златински са ясния избор при дългосрочната контузия на Светослав Дяков. Себастиан Ернандес ще влезе в ролята на човека, на който ще гради най-вече атаките на своя тим. Нарочно, дами и господа, прекъснах съставите, за да чуете шеговития разговор между Мартин Камбуров и съдийския екип. Надяваме се, че днес ще си говорим основно за футбол. Атаката на Лудогорец е водена от Кишада. По фланговете Михаил Александров и Даниела Бало стартират за Стойчо Стоев. Няколко ключови футболисти на двата отбора липсват. Както ви казах, дългосрочното възстановяване на Светослав Дяков продължава. Същото важи за Александър Барт. За контузията на Терзиев също сте наясно. Спомена Светлин Очев в студиото преди този двубой, че и Ярон Луму днес е извън групата, след като е получил правото да се прибере до Холандия и не е готов, въпреки че е в България, да играе в този матч. Наказание пък има Александър Александров, така че Стойчо Стоев няма кой знае колко опции в защитен план. За Александър Станков, който виждате в момента, проблемите са свързани най-вече с отсъствието на големия Здравко Лазаров, лидера на този тим, заедно с Валери Георгиев и Хамет Намуши също в списъка с футболисти, нямащи възможност да играят в този двубой. Има ли сили Локомотив Пловдив да покаже истинския си характер днес, да покаже, че не всичко в тази двойка е решено? Това е въпросът, чието отговор търсим. Не случайно и Сташо Станков започна с двама типични нападатели в лицето на Мендес и Камбуров. Ще бъде ли опитно? Ето, че и втория полуфинал в турнира за Купата на България вече започна.
Делев и Гади също са изключително офанзивни футболисти, така че на много моменти Локомотив ще изглежда с 4 в предни позиции. Жозеф Мендес праща топката в наказателното поле. Търсен беше Камбуров. Личи си желанието за много агресивен старт в редиците на Локомотив Пловдив. Още от самото начало. Лудогорец с първо притежание. Имаше условия за малко повече скорост това нападение. Все още има такива след пробива на Даниела Бало, който продължава и завършва с нарушение. Бало успя, макар да игра твърде самостоятелно, да спечели фал в полза на своите, при това в добра позиция. Фабио Шпини очакваме да центрира. Сериозно присъствие на футболисти в зеления екип в наказателното поле. Шпиньо праща топката в тази опасна зона и като по чудо Лудогорец не открива още във втората минута. Много сериозна пробойна в защитата при статично положение на Локомотив Пловдив доведе до удар от буквално 3 метра на Бало, който нямаше късмет да вкара. Ето го центрирането на Шпиньо. Закъсня защитник в черно-бяло с действията си точно срещу Себастиан Ернандес. Става въпрос за Грънчов, който позволи на Ернандес да стреля. И късмет за Локомотив. Още при първата възможност за статично положение Лудогорец бе на път да открие резултата. Нещо, което ще направи задачата на Локо Пловдив още по-сложна. Не помня ви. След първия добой авансът е от 2 чисти гола за шампионите. Иван Чворович отново на вратата на Лудогорец. Стойчо Стоев успява да намери двубой, в които да даде почивка на някои от основните си футболисти. Най-вече това важи за вратаря Владислав Стоянов, който отново е на резервната скамейка. Така беше и в първия матч, когато Чворович бе титуляр. Тогава пък Мишел Платини получи един от малкото си шансове да стартира като титуляр в атаката. На Лудогорец се разочарова с представянето си. И днес тук е интересно да спокойствие демонстрира Калски. Днес Безек отново не започва. Този път обаче за сметката на Кишада. Именно Роман Безек спечели дуспата за втория гол на Лудогорец в първия двубой. Тази агресивна схема на Локомотив Пловдив с много атакуващи футболисти ще създава проблеми за отбора на Сашо Станков, когато Лудогорец изнася топката бързо и търси контратаките. Не се получи контрата на Лудогорец и сега доста време отнена домакините да помислят как да изнесат топката. Тя стига до Крис Гади. Лош контрол на топката на Гади. След което твърдо влизане и нарушение в центъра. Сега Георгиев го извърши. Застрахова се Георгиев тук с това по-твърдо влизане. Знаеше, че няма как Калин Людмилов да не отсъди нарушение тук, но в крайна сметка да отбора на Локомотив по този начин получи време да се нареди. Играта е подновена. Ешпиньо към Ернандес. Меко подаване на Ернандес. Засада обаче има вдигната още преди този удар. Кишада е бил зад последния в защитата. Не е съвсем съгласен нападателя на Лудогорец. А ние виждаме момента на подаването и факта, че ситуацията бе тънка. Трудно може да виним за нещо на рефера. Да не говорим, че може би наистина Антон Терзиев видя, че Кишада е малко, но в засада все пак. Йордан Тодоров към Асен Георгиев. Той праща топката силно напред, където Мендес претендира, че е направил достатъчно за това топката да рикошира в ръката на защитник на Лудогорец. Теро Мантула бе човека играл с нея без никакви последствия след претенциите на Мендес. 23 годишен е Мендес. Ръстов, здрав физически, 186 см висок. И футболист на Люман. Днес ще е пълноправен партньор на Мартин Камбуров в атаката. Камбуров, който, както знаете, на 33 години, този сезон е водещия голмайстор у нас. 18 попадения в А-група.
Тъчът е за домакините, 6-та минута. Едно вече наистина чисто положение видяхме още във втората, то обаче без гостите. Мендес успя да измъкне топката между трима. След това обаче си поведе дълго и все пак запазва топката в игра, центрира. Нямаше кой да отправи удар в първия момент. Все пак Дие може да опита това и ето първия добър шанс за Локо Пловдив. Хубав, здрав удар, плътен изстрел на Аласан Дие. Но в страни от вратата на Иван Чворович. Всичко тръгна от упоритата игра на Жозеф Мендес. Центрирането му не се получи. Върна топката малко по-назад от позицията, на която може би бе най-добре да я прати, а именно за Камбуров. След това хубаво, интересно завъртя топката на Аласан Дие. И не бе чак толкова далеч от това да открие резултата. По един приличен шанс и за двата отбора. Да, този за Лудогорец бе доста по-добър. В крайна сметка Себастиан Ернандес стреля може би от 3 метра от гол линията, без да оцели вратата. Здраво влизане на Мендес в рамките на нормалната игра за топката според съдийския екип. 7-ма минута на двубоя. Още тук е момента да ви анонсирам, че на почивката сме подготвили любопитно интервю на живо, ефирани с собственика на домакините Константин Динев, който сигурно съм имал какво да кажа в тези трудни дни, седмици, защо не и месеци на Локомотив. А футболистите на терена продължават да мечтаят за финал. Финал, който може да бъде достигнат след едно геройство днес, а именно заличаване на 2 гола чисти пасив. Градският съперник вече чака своя съперник за двубоя в Бургас, който предстои, а Лудогорец атакува чрез Минев отдясно. Хубаво включване, на центриране по земя и отново лошо позициониране. Този път Даниел Бао беше се включил, който не започва мача на левия фланг. Топката бе върната твърде назад. Когато няма условия за много бърза атака на Лудогорец, шампионите изнасят по този начин топката с повече търпение. Ернандес към Кишада, отново Ернандес. Този път вдясно от себе си за Михаил Александров, центриране по земя на Александров. Топката е в ръцете на Акалски, който записал пореден матч като титуляр. Камбуров. Вижда включване от ляво на Делев, комбинира именно с него. Продължава да задържа топката Делев. Хитър пас към Камбуров. Може би със секунда по-късно се усети нападателя да тръгне за това подаване. Тук имаше игра с ръка на Аласан Дие. Ето хубаво изглеждаш пас преди малко на Ернандес към Александров надясно, но центрирането не се получи. Виждате играта с ръка тук някъде на Аласан Дие при докосването, при първото му докосване с крак. Топката отскочи и се удари в ръката му и между другото на самия Дие си призна, с което улесни още повече взимането на решение от страна на Калин Людмилов. Съвсем друга обаче атмосферата. Това не може да се отрече, когато стадионът е празен. Локомотив днес можеше да има много голяма подкрепа от на своите привърженици в трудната си мисия да обръща 2 гола. Дефицит. Атака сега на Мендес. Активен е Мендес. Виждате какъв пробив вече в наказателното поле, когато обаче трябваше да свърши последната, финалната и най-важна част от своите действия, именно да прати топката във вратата. Като че ли не му останаха сили. Позагуби бе вече баланса и след като положи всички тези усилия, ударът му беше крайно неточен. Отличава се обаче в рамките на тези минути от началото на матча Жозеф Мендес с своята настойчивост, когато играе само с топката. Само веднъж погледна
към вратата на съперника, но пък удар бе много далеч от целта. Аласандия към Мендес. Той добре сгърди към Камбуров. Камбуров успява да излезе в хубава позиция. Мартин Камбуров не успява да отправи удар, а след това бурни претенции за Дуспа от страна на футболистите на Локомотив Пловдив. Първи спорен момент, който кара Александър Станков буквално да поведе край пейката на Локомотив. Ще видим повторение при първа възможност. Сигурен съм, че колегите го подготвят. Да видим тук до каква степен претенциите на целия щаб на домакините бяха удачни. При първото спиране ще видим ситуацията за Дуспа, която искаха в лагера на Локомотив Пловдив. Сега нарушение на Аласандия отсъжда Калин Людмилов. Минутата е 12-та. Гледаме внимателно пробива на Камбуров. Начина, по който тръгна да влиза в наказателното поле в първия момент, струва ми се, че Камбуров просто не оцели топката. Но да видим. Още веднъж прибира. Не виждам достатъчно аргументи за тези бурни претенции на Камбуров и компания. Поне за мен тук Калин Людмилов беше, може би, по-скоро прав, но решението е на съдиите. Няма какво да го коментираме чак толкова дълго. Не знам дали чувате добре, дами и господа, тъй като трибуните са празни от атмосферните микрофони, които сме разположили тук на стадиона в Пловдив. Се чуват доста добре някои подвиквания. Току-що Мартин Камбуров разпалено се ядосваше в разговор с Александър Станков и може би четвъртия съдия. Сега Локомотив атакуваше, а Камбуров изглежда като човек, който няма никакъв интерес към двубоя. Чак сега виждате да спринтира към Витиня. Но преди това ядосан очевидно това, че не получи Дуспа. Каза, че това е чиста Дуспа с червен картон, което се чу отлично. Сега Лудогорец обаче може да извлече максимум от една контратака. Не се получи триковия пас на Абало. Не изглежда стабилен обаче отбора на Локомотив, когато се защитава. Няколко технически грешки на Лудогорец попречиха на шампионите да поведат в резултата. Сега пък Локомотив може да свърши своята работа. Мендес оставя топката за Делев и това не е гол. Изключителен пропуск на Спас Делев в 13-та минута на този добой. Вече тече 14-та, но в края на 13-та нов шанс за Локомотив Пловдив. Ето тук е подаването. Засада очевидно няма. Виждате как Жозеф Мендес отново надбяга козми емоции. Много индивидуални грешки на защитници на двата отбора виждаме от началото на матча. Истинско чудо е, че резултатът е 0-0. Мендес обаче поведе толкова дълго топката пред себе си, че накрая остави за Спас Делев. А седмицата на Локо Пловдив пропусна много чисто положение. И двата отбора спокойно могат да съжаляват за това, че резултатът е 0-0. Естествено, за Локомотив нещата са по-сложни с оглед на изоставането си от първия матч. Моци към Витиня. Чудесно се получи тази атака на Лудогорец от тук. Витиня стреля с левия крак. Спасяване на Калски и засада вдигната от Антон Терзиев. Хубаво развиха атаката си футболистите на Лудогорец и отново огромна бездна, огромна дупка в защитата на Локомотив Пловдив. Виждате колко грешно позиционирани бяха и централните бранители. Опитаха в последния момент да изкарат тази засада и струва ми се тук може би сгреши Антон Терзиев с решението си. Така или иначе Калски хвана удара с левия крак на Витиня. Ангел Йошев, който се утвърди като първи избор за ляв защитник в последните матчове. Диего Фераресо прави поредния си двубой като вътрешен полузащитник. Подаване за Бал. Ключова намеса на
на Сен Георгиев. Юношата на Левски, както ви казах по-рано, замени в последния момент капитана Тунчев в титулярния състав на Локо Пловдив. Много се говори за това, че ключовата роля на опитните футболисти тегли Локомотив напред. Визираме хора с качествата на Мартин Камбуров, на Здрав Колаторов, на Тунчев. Но в този отбор на Сашо Станков има и изключително много млади момчета. Освен Георгиев, за който споменах, който е 20 годишен в крайна сметка. Добавяме хора като Ангел Грънчов на 21, Диего Фераресо също на толкова, на 24 години има хора като Спас Делев и Аласан Дие, които, разбира се, не са твърде млади, но все още имат много футболен път пред себе си. Витиня, поредно включване отляво. Комбинация с Кишада. Кишада връща за Витиня. Топката вече е в наказателното поле. Лош контрол от Витиня. Крис Гади се върнал, за да помогне на своите. Изчиства топката. Ешпиония прокара между краката на Аласан Дие. Центрира в наказателното поле. Добро решение на Йошев, който с тяло застана на пътя на нападателя, а и след като му беше подвикната от вратаря Калски да остави топката. Защитника по закон послуша вратаря. Сега добра техника на Андие, който преди малко имаше какво да си връща на Ешпиньо. Йошев центрира в наказателното поле. Там сериозно ръстово предимство за Локомотив, когато говорим за присъствие на двама ръстови играчи, каквито са Камбуров и Жозеф Мендес. Ето го Мендес. Близък план. Проблем за футболист зелено след това единоборство. Ето как се стигна от тук. Да. Жозеф Мендес си помогна малко с ръцете. Едва ли обаче състоянието на Витиня ще бъде чак толкова проблемно. И все пак лекарския екип на Лудогорец влиза на терена, значи наистина може да се стигне до удар в главата на Витиня. Съвсем за кратко обаче Лудогорец ще бъде с човек по-малко. Огромна тишина на стадиона, когато играта е спряна. Иначе само подвикванията от двете треньорски пейки се чуват по време на двубоя и така ще бъде след нещата, които се случиха срещу Ботев Пловдив на този стадион. Хубаво, че играта вече е подновена. Ешпиньо в центъра владее за Лудогорец. Минутата е 19. И двата отбора са сериозни пропуски от началото на матча. Ужасяващ пас, който излиза в тъч, а Витиня вече обратно на игрището. Ето един човек, който можеше да помогне много на Локомотив Пловдив в този двубой. Неспокойно гледа. Кишада. Ернандес. Добра работа на Спас Делев, който се върна и попречи на Ешпиньо да владее топката, да развие атаката на своите. След това обаче Локомотив много бързо отново загуби притежанието на топката след един безмислено дълъг пас за Мартин Камбуров. Нарушение в центъра за Лудогорец. Ето как Асен Георгиев опита да играе за топката. Калин Людмилов обаче отсъди нарушения. След доста бурни 10 на минути, 15 дори, в които отборите създадоха 3 или 4 чисти положения. Технически брак в последните минути. Жозеф Мендес отново играе самостоятелно. Подхлъзна се в решителен момент, когато потърси комбинация с Делев. Но за сега халфове и защитници в зелено имат сериозни затруднения, когато Мендес играе с топката и когато влиза агресивно при пробивите си. Сега Аласан Дие печели, комбинира с Мендес. Той е вдясно за Гади. Гади е един на един с Моци.
румънският защитник свърши основната част от своите задължения. В случая не позволи да бъде преодолян, нито да има центриране, така че играта ще продължи с корнер. Изглежда, че Мартин Камбуров все още не може да прежали от тази ситуация, в която излезе в добра възможност за гол на Локомотив Пловдив. Поиска Дуспа, не получи такава и все още изглежда разочарован от това развитие. Делев центрира от ъговия удар. Абсолютно само оставен футболист на Локомотив. Мендес беше това. Не сполучлив удар с глава. Много центриране на Делев. Отново топката е в наказателното поле. Удар с глава на Ангел Грънчов. Много лек и без проблеми Чворович улови. Засада. Стойчо Стоев не е доволен от решенията, които взима Фабио Ешпини от началото на матча. Направи забележки на своя хаф на няколко пъти, включително и току-що. За съжаление, малко трудно от този кадър да се прецени точността на съдийското решение, но няма да го поставяме изобщо под съмнение. В крайна сметка не видяхме и някакви претенции от лагера на Лудогорец. Току-що Стоев даде сигнал на своите защитници да се изнесат малко по-напред. Това, разбира се, ще приближи целият отбор като подреждане до противниковото наказателно поле. И ето, че Моци, Мантула и компания вече са близо до централната линия. Локомотив Пловдив обаче отне. В центъра Аласан Диае се оглежда за най-правилното продължаване на атаката на домакините. Пробва дълъг пас към Мендес, не се получи. Камбуров укрути топката на гърди, подаде към Йордан Тодоров. Той центрира в наказателното поле, балонно, но все пак в добра зона. Камбуров, наказателното поле между трима. Обръща се, стреля. Ударът не мина чисто до вратата на Иван Чворович. Или поне така ми се стори, може би е било зрителна измама, но между трима Камбуров успя да се завърти и да стреля по земя, в страни от целта, но все пак извлече почти максимум от една трудна ситуация срещу трима защитници. Прави впечатление статистиката, която виждате, безспорно. 5 срещу 1 са ударите. Локомотив Пловдив търси гола, но така не го намира до този момент. И пак Жозеф Мендес. Отново оставен от защитата на Лудогорец. Да навлезе в добра позиция, близо до вратата. За сега обаче не може да намери завършващия си удар Жозеф Мендес. Бивши футболист на Люман. С няколко интересни включвания в атака, но без резултат, без ефективност. Делев притеснява Минев. Той пък подава към Моци. Абало. Елементарна грешка на Бало в центъра. Диего Фераресо. Извеждащо подаване за Крис Гади. Ще му бъде трудно срещу Козми Моци. Двамата се подхлъзнаха, но по-бързо се изправи румънския защитник. А това ще е тъч за Локомотив Пловдив. Дие. Вижда добре, че Делев е прилична позиция, не успя да го намери. След това нарушение в централната зона на терена. Инженьор Кишада го извърши. Жертвата е Ангел Грънчов. Проблеми за Ангел Грънчов след
Тази интервенция на Кишада. Понатисна го малко, отделно и го препъна в момента, в който Грънчов беше взел вече предимство, бе по-близо до топката и малко преди да изчисти се стигна до това падане. Проблем би бил един такъв развой, в който и Грънчов не може да продължи матча, след като капитанът Тунчев бе изваден от състава буквално минути преди началото на матча. Шестима футболисти на Локомотив Пловдив на границата на наказателното поле. Топката вече е пратена в него. Йордан Тодоров ще центрира сега отдясно. Локомотив Пловдив печели повечето първи топки при подобни единоборства. И сега обаче не материализира това свое превъзходство. Сен Георгиев тук бе дължен да играе на сигурно. Извади топката в тъч и предотврати неприятности за своя тим. И пак Асен Георгиев игра с топката. В следващия момент нарушение, отсъдено от Калин Людмилов. Диего. Топката минава през Грънчов и Георгиев, които са на път да сгрешат. Но все пак топката вече е далеч от опасната зона. Пак Асен Георгиев притеснява от Кишада. Какво вижда тук Калин Людмилов? Паркирана е била засада. Спокойно можеше играта да бъде продължена. Това стана бързо, независимо от сигнала на Людмилов, който забеляза високо вдигнат факт на своя втори асистент. Доста по-бавно е темпото на игра след първите 15 минути. Близо половин час игра. 5 срещу 1 са ударите към двете врати. Предимството е за домакините. За сега обаче липсва точността при тези изстрели. Себастиан Ернандес също се отличи с фрапантен пропуск още във втората минута. Смело подаване за Крис Гади. Създава проблеми Гади на Витиня. Но все пак Лудогорец удържа тази лява зона на своята защита заради доброто подсигуряване и на Козвин Мочи. Делев. Пас по земя за Мартин Камбуров. Остана малко пред топката Камбуров. Мендес също не успя да се позиционира така, че да играе с нея. Сега пък нарушение на Йордан Тодоров е маркирано. А Златински се опитва по-бързичко да поднови играта. Направи го, намери Ернандес. Лошо отиграване на Себастиан Ернандес. Може би един от малкото хора в отбора от Лудогорец, който все още не успява да впечатли. Повечето чуждестранни футболисти, привлечени в последните 3 сезона тук, вдигат класата на отбора или поне имат моментни проблясъци. Сега Бал има шанс да открие резултат. Сериозен пропуск. Отново подхлъзване в решителен момент. Не позволи на един от двата отбора да поведе в резултата. След острото центриране на Калски изби топката. А тук самото присъствие на Себастиан Ернандес наблизо до Абао, като че ли го разконцентрира. Виждате как колумбиеца може би леко попречи на своя испански съотборник. Подаването не стига до Кишада. Сен Георгиев отне топката, след това фаулиран. Активен е Сен Георгиев, след като се появи на пожар в състава днес. Камбуров. Опасна игра на Камбуров. Опасна игра на Камбуров. Това е отсъждането. Независимо, че централният нападател
не вдигна твърде високо крака си. Да видим тук. Да не говорим, че веднага след контакта прибра бързо крака си. Но пък всъщност решението на асистент рефер е за засада. Тук корекцията е задължителна. Подведох се в първия момент, че става въпрос за опасна игра. Засадата бе очевидна. Може би трябваше на съотборника на Камбуров просто да остави капитана днес да продължи своя рейд, след като се пребори добре за топката. И тази ситуация оставяме в миналото. След повече от половин час игра Локомотив продължава да изостава с 2 гола, но това може да се промени, защото Камбуров ще играе 1-1 с Моци. Малко разочароващо първо докосване. Камбуров обаче остава да е на границата на наказателното поле. Забавиха се там футболистите на Лудогорец, това да отнемат от Камбуров. Топка за Аласандия е брутален удар в главата на защитник от Разград. И тук ще има лекарска помощ, защото може би сами чухте тежестта на удара на топката, пратена от Аласандия в защитника на Лудогорец. Много любопитна ситуация. Ето я върнатата топка към Дие. И начинът, по който Витиня беше разстрелян от Аласандия. Бившият футболист от Кристал Палас вложи много сила в удара. И това е втори проблем за Витиня от началото на матча. Помните, че той получи медицинска помощ след сблъсък с Жозеф Мендес по-рано в матча. Стойчо Стоев няма кой знае колко богат избор от здрави защитници в този матч. Наистина тежък удар в главата. Две неща чисто футболно могат да се извлекат от цялата атака. От една страна се забави подкрепата за Камбуров, който успя да задържи топката доста дълго време, да подаде към Дие, но от друга и реакцията на защитата на Лудогорец беше доста бавна и шампионите трябва да са доволни, че им се размина попадението. Сам срещу 4 в един момент беше Камбуров и въпреки това беше допуснато да се стигне до напрежение пред вратата на Чворович. Отново временно с човек по-малко отбора на Стойчо Стоев. Все пак за краен защитник, какъвто е Витиня в днешния двубой, спокойно Стойчо Стоев може да измисли нещо от своята резервна скамейка, защото там са Шоко и Жуниор Кайсара. По-скоро проблемите са в центъра на отбраната, където, както ви казах, липсват наказания на Александров и контузините Барт и Терзиев. Витиня иска позволение, за да се завърне. И това вече е факт. Ще доиграе по времето, вероятно. Играча с номер 7-7 в зелено. Елементарна грешка. Грънчов не изнесе добре топката и сега бързо преливаме в нападение. 5 срещу 4 в един момент бяха футболистите на Лудогорец, но въпреки това нищо опасно за Кирил Акалски. Отново дълго притежание на топката от Камбуров, след това Мдие към Мендес. Мендес се обърна добре, отново може да стреля, този път вече без самочувствие решава, че по-добре да подаде. А центрирането на Гади не се получи. Няма нарушение, а топката продължава да е притежание на домакините. Мдие. Йордан Тодоров сложи край на атаката на домакините с неточен пас. Лудогорец отново може да прелее бързо в нападение, но и този пас е разочароващ. Най-малкото и Кирил Акалски следеше играта, излезе на време, изчисти далеч. Струва ми се, че и Сашо Станков и Стойчо Стоев могат да имат доста забележки към своите футболисти. Въпреки че Локомотив Пловдив създаде повече ситуации и контролира развитието на матча до някаква степен. И там нещата не изглеждат чак толкова стабилно, особено когато Лудогорец контратакува, макар все още не са се възползвали от пространствата си по най-добрия начин. 10 минути до края на първото полувреме. С леко закъснение тук Калин Людмилов отсъди нарушение в полза на Локомотив Пловдив.
Кишада не е особено доволен. Виждате какво се случи всъщност. Себастиан Ернандес с лявата ръка влезе по-агресивно от необходимото в това единоборство и нарушение наистина имаше. Включване на Йошев отляво по нападението на Локомотив. Центриране на границата на наказателното поле. Доста твърдо влизане. Няма сигнал за нарушение от страна на съдията. След това такова има отсъдено, но много по-далеч от наказателното поле. Това е първия картон. Той е за Себастиан Ернандес, който започва да изпуска нервите си. Недоволен от нещо изглежда Ернандес. Пропусна в началото да вкара гол. След това направи няколко твърди влизания. Често е критикувани от треньорската пейка и може би това го поизнерви, но е хубаво да видим и ситуацията малко по-рано. Не при отсъденото нарушение, а при онова единоборство на границата на наказателното поле. Теро Мантуа успя да избие топката. Може би обаче имаше и контакт, трудно ми е да преценя. Людмил взе категорично решението, че играта ще продължи. А след това ето тук вече Себастиан Ернандес влезе много опасно в краката на Асен Георгиев и заслужи напълно своя жълт картон. Мартин Камбуров показва на Йордан Тодоров къде иска да бъде пратена топката. След това статично положение ще успели десният защитник да направи точно това. Не е лошо центриране. Стабилна игра на Моци, който не позволи на Ласан Диея да се извиси още повече, да играе с глава. Опасен е при статични положения Диея и това е съвсем логично. 196 см. Висок. Юноша на Сушо, както ви казах, играе в Кристал Палас, в периода, в който тимът се подвизаваше още в Чемпионшип. Един от несменяемите титуляри на Александър Станков този сезон. На 24 години. Не е изключено Локомотив и да спечели някой лев от евентуална продажба на този футболист, който, докато ви разказвах за биографията му, беше фаулиран в центъра на терена. Сега обаче е възможност за контратака на Лудогорец. 4 в зелено са се устремили в нападение. Ангел Йошев слага край на тази атака, или поне за момент я притъпява, защото се усети и застана на правилната позиция преди топката да бъде застигната от Кишада. Кишада е подвижен нападател, не случайно се опитва да играе на ръба на засадата. Нарушение, крит линията не бе отсъдено, въпреки че Дания Бал имаше такива претенции. Калин Адмилов просто показа с жест, че дава авантаж. А Даниела Бал, който до този момент се превиваше, се изправи. А неговите съотборници пък изкараха топката в тъч. Ето за това влизане на Крис Гади става въпрос. Съдията има всичкото право на света да пусне авантаж и го показа дори. Но Бало пак беше недоволен. Аз видя, че положението с него не е чак толкова страшно. Въпреки че гледаме матч без голове, изобщо не може да става дума, че е скучно на Лаута. Тъкмо обратното. Доста любопитни неща виждаме. Поведението на двата отбора. Йошев за Делев. Не се получи атаката отляво за Локомотив и сега шампионите могат да отговорят. До тук добре се развиват нещата. Сега Ернандес трябва да реши на къде да развие атаката. Решението е вдясно. Топката обаче отново е в колумбиеца. Хитър пас по земя, но малко по-дълъг от необходимото и Стойчо Стоев вече изглежда извън нервите си. Знаете колко спокоен треньора на Лудогорец, но се събраха немалко неуспешни решения и неточни отигравания на Себастиан Ернандес. Изглежда, че това може би ще е един от последните му шансове да покаже защо бе привлечен. Трудна адаптация за него в България. И за разлика от повечето чужденци в Лудогорец, наистина не особено сполучлив трансфер на този етап. Това може да бъде евентуалната оценка за неговото представяне. Сега засада няма, но и Кишада не стига до топката. Асен Георгиев игра с нея.
Грешка на Златински в центъра. Тодоров към Гади. Между трима. Гади подаде към Дие. Сега Тодоров към Асен Георгиев. Той играе на сигурно. Опитва да прати топката около наказателното поле, където по презумпция се очаква да бъдат Мендес и Камбуров. Няма сигнал за опасна игра на Абало. Без спиране на играта от страна на рефера. Топката е отново в централната зона, където Фабио Шпиньо, който се губи в последните минути, играе с топката, оглежда се, търси Златински. Локомотив Пловдив се бранеше много мъжки и стабилно срещу Лудогорец в първия матч в Разград. Не спореше особено много играта в първото по време, особено за тима на Стойчо Стоев. Малко по-бавно, по-инертно, без особени успехи по фланговете. Миг на истинска футболна магия обаче в края на повремето даде аванс на шампионите, защото Ярон Лумо наистина вкара фантастичен гол. Това, както и разбира се, корекциите на почивката, вероятно даваха все пак малко повече импулс и живеца за Лудогорец през втората част, но Локомотив Пловдив не допусна твърде много положения пред вратата си. Имаше не лоши ситуации отбора на Александър Станков да развие хубави атаки от своя страна, но пък все нещо малко, технически брак най-вече, не достигаше на черно-белите да стигнат до 100% положения. Сега жълт картон и за Ангел Йошев. Надявам се, че чухте добре реакцията на Ангел Йошев, който не може да повярва какъв е този картон, който получи за нарушението срещу Михаил Александров. Това е втори картон в този двубой, след като Себастиан Ернандес преди малко получи официално предупреждение. Сега същото се случва и на Ангел Йошев. Добри действия на Крис Гади. Той влиза в комбинация с Аласандие. След това обаче за коли път Козмин Моци прави това, за което му се плаща, това, което се очаква от него. А именно осигурява спокойствието на своя вратар. И сега Моци с глава изчисти топката. Няма там обаче добре подредени негови съотборници. Интересното е, че двата отбора много често в рамките на първото по време се разделяха на защитници и нападатели. Топката само се лутава между двете наказателни полета. Сега 2-3. Шанс за Лудогорец. Включване от втора позиция, но не е сполучлив удар на Христо Златински с десния крак. Доста нервни са и на двете треньорски скамейки. Не говоря само за старши треньорите, напротив по-скоро щабовете им. Не се получи този удар на Златински с десния крак. Желание на медицински екип на Лудогорец да се появи на терена, защото футболист зелено се превива. Дали това не е Теро Мантула? Въпрос на време да разберем какво точно се случи. Отново сблъсък между Йошев и Михаил Александров е имал преди секунди, след като при подобно единоборство показах жълт картон на Йошев. Сега той отново действа рисковано. Всичко е наред и би трябвало играта да бъде подновена със съдийска топка. Последни минути от първото по време, за сега без голове. Но не бих се изненадал, ако видим и късно попадение в рамките на първата част от този матч. Защото отборите създадоха достатъчно наброй положения. Камбуров хитро остави топката за Гади. Той обаче показва лош контрол, не успя да я окрути и удар от вратата ще изпълнява след секунди Чворович, който имаше само един-два случая, в които трябва да се намесва при едно излизане и при един не особено силен удар с глава. В останалите случаи атаките на Локомотив завършиха с удари в страни от вратата. Витиня ще хвърля топката към Кишада. И това ще бъде тъч за Локомотив Пловдив, след като топката не бе отиграна от футболист от нито един от двата отбора и излезе отново от терена.
Александров успява по някакъв начин да си спечели притежаване на топката Александров. След това обаче бързо атаката на гостите не се получи. Вече сме в добавеното време. Струва ми се, че минута назначи Калин Людмилов. Дори да завърши така по времето, нищо не е загубено за Локомотив. В крайна сметка за 45 минути могат да бъдат заличени 2 гола в пасив. Другият въпрос е, че хората на Станков трябва да внимават много за контратаките на Лудогорец, които на няколко пъти изглеждаха твърде опасни. Когато и да падне един евентуален гол за Локомотив, ще доведе до доста емоционални няколко минути след това. Успява Ернандес да стигне до топката. Какво ще измисли този път колумбиеца? Вижда включване на Александров. Намира го, след това удар. Спасяване брилянтно на Калски. Хубав удар на Михаил Александров и добра намеса на Кирил Калски. Ето го момента, в който Ернандес видя от втора позиция, че Александров иска топката. Прати му точно. Първо добро докосване с десния крак и след това мощен удар с левия. Хубаво положение в чисто футболен план. И поздравления както за атакуващия футболист, така и за вратаря, който избива в корнер. 2 са били добавените минути от Калин Людмилов. Струва ми се, че с този ъгъл удар може би ще изчерпаме всичко по-интересно от първото по време. Точно така, край на първата част на матча в матч реванш от полуфиналите в турнира за Купата на България. Игран на празни трибуни. Локомотив Пловдив и Лудогорец пропуснаха немалко шансове да си вкарат. Очевидно са оставили най-интересното за второто по време. Не помня ви, че Лудогорец има аванс от първия добой в Разград от 2 гола. Тогава Лумо и Златински от Дуспа дадоха този аванс на отбора на Стойчо Стоев. Вие останете с нас и на почивката, не смените канал, защото само след кратка пауза ще чуете едно прелюбопитно интервю с собственика на Локомотив Константин Динев. Останете с нас и до тогава, а след това, разбира се, ще видим и развръзката на този матч през второто полувреме. Аз съм Владислав Стоянов.